Агробио Семена представи цялото си портфолио слънчоглед и царевица на опитно поле край Добричкото село Бенковски. Домакин на полевата демонстрация е местната кооперация, която отглежда близо 9000 декара земя. От Агробио Семена от 5 години им правя опитите, полски опити за слънчоглед и на царевица. И затова решим и тази година също да направим този опит. И най-важното, което е, че искам да го подчертая, избрахме поле, което да не е от най-добрите на територията на Бенковски, а да бъде малко по-лош, за да можем да направим една оценка как тези хибриди и сортови на Агробио Семена ще се представят. Какви са впечатленията за хибридите на фирмата? Впечатленията ми за хибридите на фирмата са добри. И смятам, че тук те с всяка измината година ще се наложат още повече, тъй като аз съм на принципа 3 години най-малко проби и след това да отиваме на масови посеви. Тази година вече имам масови посеви и това, което наблюдавам, те се представят много добре. Тук са заложени добре познати на българските фермери, утвърдени и доказали качествата си хибриди. Селекция на Май Агро и Нью Сиид. Това са Импакт. Един много висок добивен хибрид с тройна устойчивост. Всички раси мана, всички раси синя китка и плюс това е Clearfield. И това не е за сметка на съдържанието на масло, което може да достигне до 48-50%. Тоест имаме една тройна устойчивост с повишено съдържание на масло. Между другото, всички тези характеристики с маслеността се наблюдават във всички наши хибриди, които предлагаме. Другият налагащ се хибрид слънчоглед на Нью Сиид, който искам да наблегна, това е Камаро Сиел. Един хибрид, който има устойчиви добиви през годините. И миналата, и тази, защото е нов хибрид. Устойчиви добиви. Миналата година имаше добиви над 420 до 450 кг от декар. Хибридите Метеор и Дует са едни от най-предпочитаните от производителите на слънчоглед. За тях разказва Венцислав Венков. Това са два отлични хибрида, които постепенно ще набират скорост, а Дует, като един от най-добрите в своя сегмент високолинови хибриди, в момента при изключително сухите условия за условията на България, се представя отлично. Дует е от високолиновия сегмент при слънчогледа с много високо съдържание на олинова киселина, обща масленост също много добра висока и голямото предимство на Дует пред останалите високолинови хибриди е липсата на изолация. Хибрид Метеор е изключително добре прият, особено в районите с разпространение на синя китка. 100% устойчив, високо топивен хибрид, много добра масленост 46-47%, постоянна, за 3 години не сме падали под тази граница и толерантен към хербицида полусарко. Слънчогледите никога не са давали под 300 кг при нас, а са стигали и на 420-480 кг от отделни хибриди. Акцент в портфолиото на Агробио Семена в сегмент Царевица са хибридите Бора на Май Агро и Грандио и Матео на Зад Бао.